Поста хора, съм Стив Мастърбеги, не с мен Алекс. И ще играем Майнкрафт. Ще правим поредица на нея, докато не превратим играта или докато не ни умръзне. Така. Сега зарежда света. Ice Pickles! Яко. Така ли се произнасяш? Вой. Ти не си пуснал? Вот ти дойде, айде. Чакай, сещам. Добре, аз отивам на експедиция. Ела с мене. Хайде си. Тук трябва да има село, нали? Не знам. Има такъв... това намерих вилич! Къде? Напред. Вау, това е яко начало. Богати! Не, къде е? Верно пред нас, бе, човек. Чакай, аз се забих, ела, забих се. И да си се забил, нали знаеш къде си? Здравейте, трейдери! Как е днес? Добре, вие колко били трейдери? Къде е честове, да? Честове, бе. Не трябва ли да има честове? Намериш чест! Пълен с... ела го покажи на хората, бързо. Чакай. Искам я да търся чест. Честче и... Почти пълен айрон сет. Хора, най-доброто ми начало в цялата Майнкрафт. Виледжерите оставят тук. Опа, още един. Дай. Това ти. Това най-яката поредица ще бъде. Казвам хора. Не трябва да я пропускам. Няма да огладнем. Който излага от страната, знаеш ли колко пъти? А тук горе има ли чест? На един приятел. Тук има ли? Не се си. Стой. Бахте, тия колко неща имат. Ама във всяка къща ли трябва да има? Мисля, че има 3 чест. Един приятел беше спалнал. Затвориха 2. Добре. Не са отколачи. Дойде Иво, който е един наш приятел. И той ще се чуе в клипа. Може би. Така. Сега. Кучето го гони и ме удрил. Така, къде отида, бе? Тук трябва да има чест. Загубих се. От началото. Здравейте. Вой! Така, чакай, бе. Тази къща вие ли направихте ли това село? Да, село намерихме. Тук ще има чест. Вой, Ice Peaks Village. Виж. Няма. Добре, няма. В коя къща да се заселим, бе? Има 2-3, които може да направят. Аз съм правил много архитектури на едни от къщите. Какви са ви скиновете? Моята. Хора, извинете, може сега да сте ми чуди месец. Окниво. Все пак ще бъде поредица. Ние снимаме за кеф, а не за парички. Вие даже не се чувате какво говорите. Да, така си мислиш. Не. Проверих. Провери едно от старите ни видеа на Clash Royale. То даже не снима. Мобизен 4 минути, браво. Хора, ако се чуете с какво снимате Мобизен. Да, той е копирач. Понеже сега го видя, аз съм му го показвал, ама... И той снимаше с него и го беше срам да го качи в YouTube. И той има канал, но... Иво, да ти кажа ли канала на хората? Не. Казва, че го изтрих. Той, Вилич. Нещо. Дайте. Затворих се във вратата. Опа. Един емералд. Сега ще ми даде. Не си
Вече имаме един Следи емералд. Емералд и Бук може от белите вилиджери. Тоест не знам точно кои са. Какви са един емералд глупав. Владе махни, че все О, пак Фиво, имаме клип. направо ще прибия после, честно ти казвам. Пора не се Ти си на чудете. 7 години, аз съм на 12. Хора, той е на 5, аз съм на 9. Да, хора, я се Стиви е Стиви на 9, аз съм на 13. Да, бе, не си на 13. И аз съм на 9. О, паркур. Не си на 9. Паркур мастър. Не. Хора, ако трябва, ще спра за малко няма да клипа, има защото един тапанар на име Иво, може би ще пусне чалга. Аз съм мразя чалга. Да, Так мразя чалга. затова знаеш на Галин песните. Това е друг въпрос. После ще ти го кажа. После ще ти кажа да гали защо ги зда. Защото имам двама малко братовчеди на Иланчо. Оттам знам чалката. И от сестра ми. Аз имам сестра. Хаштаг сестра. Напишете хаштаг сестра и лайкнете клипа. И ще имате лайк и от мен. Вуй! Еми... Хора, той тръгна да пуска 5, 6, 7, 8 и... Клипа още сега. Колко минути са? Добре, и хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви харесал. И сега ще спираме клипа и в следващия епизод той няма да дойде. Бай-бай!